Имам пред себе си един чудесен повод, не имам и учебник, по точно такова адекватно представяне на високото православно богословие. Ако нашата тема на конференцията на седмицата на православната книга е църква и възпитание, и ако аз взема да го преведа на гръцки и стане еклесия кепедия, тази педия или пайдия включва в себе си образованието, и сега ще говорим малко за него. Сега, първо искам да кажа нещо за самото българско издание. Българското издание е финансирано и, как да кажа, някакси предизвикано от Варненска и Великопреславска света митрополия, фундация Двери, и доколкото ми е известно, някъде в началото има принос фундация Комунитас. Нека да отбележа, че това съвсем не е първата литература от висок научен порядък и първото събитие от висок научен порядък, което Варненска и Великопреславска митрополия подпомага, и много се надявам да остане и не последното. Въобще едно прекрасно изключение, бих казал, в нашия църковен живот. Тази книга е образцово направена. Така се правят истински научните книги. Първо, имаме двама великолепни преводачи, каквито са Златина Каравълчева и Борис Маринов. Наистина великолепни преводачи. Това обаче, което направи Иван Христов, професор Иван Христов. За малко като стане дума за самия автор, набързо, ще трябва да чуете, но ще го чуете предварително, че той първоначално е възнамерявал само да преведе текстовете, които тук са приложени, и това да му бъде дипломата работа. И неговите ръководители в Париж са му казали, а не, така няма да стане, трябва да обясни за какво става дума. Впрочем, това е дипломна работа, но затова след малко. Какво направи Иван Христов? Иван Христов написал един чудесен предговор, към който ви насочвам, но казвам в резюме, той казва така, не може да се превежда от превод. Просто няма начин. Той го е превел от гръцки, аз ще го преведа от руски и какво ще стане, не е много ясно. После се видя, че първо, текст, с който Пагодин е работил, изданието на Монсеньор Ти, е леко манипулирано, а после се оказа, че и самия Пагодин на места леко манипулирал текста, главно отмахвайки определени части от него, и една такава част аз ще ви прочета след малко, по конкретен повод. Така, накратко Иван направи автентичен български превод от гръцките оригинали, сравнявайки ги с материали, които, разбира се, Пагодин в своето време не е можел да познава, защото са си били в ръкописи. Накратко, кой е архимандрит Авросий Пагодин? Като мнозина руснаци след 1920 година, той е роден в Белград. 1925 година неговите родители просто са бели от Болшевишката революция. След това жизненият му път, значи той завършва образование в Белград, прави нещо, което днес бихме нарекли бакалавър в Белград, в Богословския факултет. И след това неговия жизнен път е много труден за проследяване, ако го нямам пред очите си, защото това е един безкрайен харман из цяла Европа, Австралия и Америка. 60-те години началото той учи в Сен-Серж, прочутата и особено тогава много силна парижка школа, основана от руски богослови емигранти, с всички звънки имена, които ние днес цитираме наляво надясно от 20 век, неговата първа половина. И там той 62-а година се дипломира. Прави дипломна работа и това е този обемен текст. Ето това е една дипломна работа от Сен-Серж. Разбира се, ако направи една много бърза сметка, ще видим, че нашия човек тогава не е бил на 29-те. Той е надхвърлил 30-те, той има вече зрялост, натрупване и така нататък. 63-та година излиза този първо издание на тази книга в Съединените щати на руски език. 64-та година той защитава дисертация в Белград и след това започва неговия живот на архиерей и автор, и преводач, и посредник между църквите. Той, например, е наблюдателя на Руската православна задгранична църква по време на Втория Ватикански събор. Той е представител на тази църква там. Разбира се, наблюдател и слушател, а не участник в нея. Поминва се архимандрита в Съединените щати, в така нареченото Толстоево имение, но това имение не е свързано с името на граф Лев Толстой, а с името на графиня Александра Толстая.
която е емигрирала, когато всички са емигрирали, закупила този имот и тая има малък православен манастир, който, жена сказано, си е приют за престарели архиереи, където той именно е бил и е получавал съответните грижи. Книгата получи второ издание, ако не греша, 92 или 94 година в Москва, репринт, и някои от нас сигурно имат, във всеки че моята на нищо не прилича, тя прилича на Самарското знаме, защото аз непрекъснато я ползвам и съм много щастлив, че сега може да я ползваме и на български език. Нека да видим какво пише в тази книга. Марк Ефески, свети Марк Ефески, една от огромните фигури на православната мисъл и дел, ще кажа няколко думи за най-основните неща. Ако щете, вярвайте, това е единствената монография в света върху неговото богословско дело. Върху химнографията беше издадена книга от Евелина Минева, впрочем на гръцки и в Гърция, тя отдавна живее там, това е нейна дисертация, и някакви други древни книжки за неговите химни, за неговия стил, за неговото време, но за неговото богословие това е, продължава да бъде единствената книга. И това не е много изненадващо, като гледаме качеството на тази книга и ако си помислиш, че за да напишеш нова книга, трябва да надминеш. Така да не книги, за какво пишеш нова книга. А то не е много лесна работа. Защото, следвайки съвета на своите парижки учители, руснаци, Пагодин е направил една невероятна картина на епохата, на събитието, на личностите и, разбира се, на св. Марк Ефески и неговото творчество. За коя епоха си говорим? Ами говорим за една много трудна епоха. Флорентинският събор, както е представен тук, защото там са подписани документите, но ние знаем, че това е Ферраро, Флорентинският събор. Започва Ферраро, град Ферраро на 100 км от Флоренция. И когато папата фалира финансово, защото делегациите са огромни и им съобщава това на западната и на източната делегация, тогава Козимо Медичи от Флоренция казва, пари, ако е за пари, пари има, а милата е в Флоренция, че по-лесно мога да въгледам. И затова става и Ферраро Флорентински събор. Този събор е 1438-1439 година. Това е ужасно критично време за Византия. За България вече не е критично, защото тя е превзета. Но Византия е разкъсана, тя остава само в няколко точки, които почти нямат даже изходопътна връзка помежду си. Ситуацията е много тревожна. И император Йоан, 8-ми палеолог, строява своите богослови и им дава едно нареждане, което, ако го четем ето така просто, ще ни възмути, може би, но не би трябвало, защото това е една много стара идея, една много по-стара идея от тази епоха. Тя е до 13 век идеята. Идеята е за така наречената икономийна уния. Икономийната уния е идея още от 13 век, Йоан 11 век, който минава за голям латинофил, не е никакъв латинофил, а той чисто и просто търси една икономийна уния. Първото изречение от неговото основно съчинение гласи, че исляма напредва и ние трябва да вземем мерки. Ето така. Идеята е следната. Дайте да се обединим. Формално. Формално. Ние си знаем, че това е така де, на хартия, но да се обединим, за да може папата да мобилизира западните сили, да можем военно, с военна сила да ударим турците. Горе-долу всички участници на събора са дошли с тази идея. Е, добре, има едно изключение и той се казва Марк Ефески. Роден е 1391-1392 година, не е много ясно, в Константинопол. Неговия баща е сакеларий в Света София, но заедно с това той е, тук пише професор. Професор по какво? Ми по всичко. Полимат. Преподавател по светските изкуства. Той започва да дава добро образование на децата си и на брат му Мануил, който е написал всъщност първото му житие, който го надживява. Само, че тези деца имат лош късмет, защото когато баща им умира, Марк е на 13 години. Въпреки това, със собствени усилия и разбира се с помощта на своите роднини, той получава едно изключително блестящо образование. Той учи при най-великите учители на епохата. Един от тях е Георги Гемист Плитон, а другия е Йоан Хортазмен. Това са големи философи. Това са много големи философи.